Здравейте, вебоксери и ютубъри, аз съм Ай340, а тук прави къщата и ВБ. Това е нашия 18 или 19 епизод на поредицата Minecraft Multiplayer Survival. Да, и ще направим градинка само от бамбук. Да, той е в мене. Няма ли? Да. Да, че сме пичове, които му гледаме клипчетата. Да. А човече, за какво тук си го сложил това дърво? И е тука. Еми, как ще стане? Демек трябва на дървото. Ми трябва, иначе ще стане грозно. Тука ли си? Ми добре. И се прави... Добре, човече, аз ти имам да видя столна. Добре. Така. Ето. Столна. Аз ще убия... Не, няма да ги убием още. Ще острижа овцете. И после трябва да преместим честовете. Не, аз викам да ги преместим. Не, ти да си мълчиш, пак не се чуваш в клипа. Да. Да знаете, тук с нас е един наш приятел. Ми да. Все пак да стоим и да ги гледаме ли? Ми, те не се чува, просто търсим как да... Опитваме се да си оправим настройките. Айде лягаме да спим. Добре, аз лягам да спа. Да, няма никаква храна. И сега ще им да оберем градинката за такова. Пише единица да е жито. Не дей убивай. Да станат поне 5. Ако Херобрайн дойде, аз излизам от сървъра. Ти и ще ти изкара ангелите. Да, бе, той пича на синглплеери. Не, аз ако съм, ще почна да бия Херобрайна.
Влюби ги пак. Сега ще направя хляб. Що е? Килерчи. Много смешно го каза. Кола Александър. Да. Не знам дали се развием повече. Аз викам, сега ще направим един отделен съндък с дърво. Ай, такива работи искаш. Да, бе. Аз имам 0. Чакай, ела в мен имам хляб. Фърлих 2 хляба преди къща. Аз ще обера бамбучица. Още този епизод щяхме да правим градинка за бамбук. Дай за това да го обера. Човече нещо като слезна при октопоите нещо почва тежко да диша. И някакво злове... и някакво нещо като зловещо. Трябва да направим оградка. Колко имаш? И я ще направя маничко. Градинка за бамбуси. Дай да го пусна малко това куче се поразтъпче. Куче, къч. Къде отиде той, бе? Айде, ела тук. Сяй тук. Стой. Газ, ти ще пазиш честовете. Набута го. Ти взе ли го? Така ще. Градинката за бамбуци ще е тук. Само да взема на лопата и кофе. Да. Добре. Значи на втория да сни легла, така ли? Добре, мога да влезеш да гледаш, ама не се намесвай. Да знаете, едно момче сега ще влезне, защото иска да гледа. Валя, изцяло. И после върна. Добави ли си има към хамачи?
чай сега ще го дам, защото